Добро утро, България продължава. В следващия разговор ще се пренесем зад кулисите на преговорите, за да разберем какво скриха от публиката главните сценаристи. Наши гости в студиото са политолога Мария Пиргова. Здравейте, госпожо Пиргова. Здравейте. И колегата журналист Георги Жеков, който е изключително популярен с антикомунистическата си риторика. Добро утро. Здравейте, роби на комунизма. Здравейте, другарки и другари. Никога не са ме наричали другарка, може би. Госпожо Пиргова, защо така погледнахте? Така не са ме наричали. И вас не са ви наричали. Време беше и така да ви нарека. Не, роби на комунизма особено. Роби на комунизма. Не съм била такъв, но... Преди да почнем, може ли да ви благодаря за това, че удържахте на думата си да ме поканите? Вие сте едни от малкото след комунистически отпадък Евгений Тодоров в Пловдивска обществена телевизия, който и той удържа на думата си, ме покани вече няколко пъти. За разлика от комунистическите подлоги Сашко Диков, примерно, който също беше обещал в ефир. Само ви моля да спазваме добрия тон. Съжалявам, от това по-добър тон няма. Нямам място в този разговор. Най-добре да изтечете канализацията, разбира се. Моля, просто нямам място в този разговор. Поканили сме ви, за да говорим за следващото правителство. За следващото правителство. Може ли да кажа какво мисля и да си тръгна? А може ли при това да ви задам един въпрос и да ви обясна нещо, преди да си тръгнете? Ако разрешите. От коя година сте членка на антибългарската комунистическа банда, наречена БКП? От коя година сте членка? Господин Жеков, по друга тема сме ви поканили. Да, но искам да обясня защо ще си ходи. Ставам и си тръгвам. Защо ще си ходи? Кажете ми, от коя година сте членка? Смятам, че... От кога членувате в антибългарската комунистическа банда? Вие определите една партия като банда. На банда не съм била член, това сте... От 5 май 2000 година има закон, с който комунистическия режим е обявен за престъпен, което означава, че всеки член на комунистическата банда е престъпник. И вие сте престъпнички. Добре, господин Жеков. Съжалявам. Нека този разговор и въпросите след ефир все пак да проведем. Чакайте, хората трябва да знаят истината. Господин Жеков, моля ви, аз съм дама, госпожа Пиргова също е дама, бъдете кавалер. Защо наричате госпожа? Тя е другарка, тя е членка на комунистическата банда. Защо наричате госпожа? Това е вашата квалификация, аз се наричам госпожа, защото така е прието. Ето, тук вече става дезинформацията пред хората. Моля ви, нека само да чуем коментара на госпожа Пиргова за това какво да очаква. Ние 70 години ги слушаме комунистическите престъпници да дрънкат. 70 години. И затова сме на този хал. Добре, след това ще ви дадем думата, обещавам ви. Нека да чуем госпожа Пиргова. Четем, че според вестник Стандарт, Европа искала широка коалиция между ГЕРБ и БСП. Обаче повечето хора като че ли казват, че ще има тройна коалиция или четворна, дори с участието на АБВ. Вие каква прогноза давате? Аз не смятам, че Европа дава каквито и да било указания. Може би определени лидери си казват мнението, но това нито е Европа, нито Европейската комисия, нито Европейския съюз. Това са междупартийни разговори, нормални. Някой е казал, би било коалиция, добре, коалицията да е широка. Да, имаме нужда от широка коалиция, каквато е европейската, но нямаме такъв резултат от изборите. Това и аз това не очаквам. Какво очаквате? Очаквам много дълго протакане на преговорите, които сега върват в един неконституционен вариант, защото това са предварителни само неща. След като се състави Народното събрание, за съжаление в Конституцията няма срок, в който господин Плевнелиев трябва да връчи мандат на най-голямата политическа сила. И във връзка с събитията, които текат, аз смятам, че този срок ще бъде максимално силно протакан. Обаче кой ще участва в този кабинет? Реформаторите, Патриотичния фронт? Да, най-вероятно. Те ще участват. За АБВ предполагам, че ще подкрепят правителството по някои въпроси. Без да участват. Без да участват. Такова ще бъде положението и с ДПС. Ще подкрепят без да участват по някои въпроси. За сега БСП остава в опозиция. И това е моето мнение. Правителство можем да очакваме в началото на декември. Началото на декември? Това е много дълъг период. Много дълъг период, защото има много проблеми. Ние трябва първо да понесем сътресенията от това, което става с КТБ. И изглежда, че политическите сили няма да приемат
някой да се натовари с тази отговорност. Искате Още да кажете, повече, че няма никой да поеме отговорност за фалит на банката и нещо подобно негативно развитие. Фалита на банката е работа на БНБ, не на правителството. Ако питате БНБ, политиците са на ход. Не, политиците са на ход с извънредни закони, ако става дума за такива... Разбрахме ви. Господин Жеков, вашата прогноза каква е? Аз очаквах тук да видя болшевишката подлога Антон Тодоров. Вие ставате ли, госпожо Пиргова? Те са да. Ставайте. И без това нямате място. Стига толкова сте дезинформирани. Не, моля ви, на господин Жеков, нека да не даваме такива квалификации. Ние сме в демократичен... Оставете ме да говоря като демократичен. Той ми слуша, господин Жеков, интерес на истината беше възпитана. Аз мога да стана. И аз мога да стана. Аз не искам да седа до болшевишки бацили. Аз мога да стана. Защо? Болшевишки бацили, комунистически каква сте? Така нататък. Кажете каква сте. Съжалявам. Слушаме ви. Мисълта ми беше, чаках да видя другаря Антон Тодоров. Той е назначен за политолог, както и тя. Нямаше в университета и кой да преподава тази наука. От злокобния ден 9 септември аз не случайно казвам, че всичко е разрушено в България. Не само физически унищожиха хората, те и духовно ги кастрираха хората. И в един момент се навъдиха много политолози. Защо са им толкова много политолози? Къде завършваха тези политолози? Кой им преподаваше? Ако искате да не се концентрираме върху политолозите, социолозите и прочее, нека да говорим за следващото правителство. Това, което остана скрито. Вижте какво казва Стефан Софиянски вчера пред ПИК. Както влязохме в Европейския съюз, ни управляват само комунисти. Кой е той? Той ли го казва това нещо? Ето е дезинформацията. Вие казвате патриотичен фронт, блок и така нататък. Аз ви нося тук да видите, че 12 са агентите при кандидат-депутатите от този патриотичен фронт. 12 агента на зловещите тайни болшевишки репресивни служби. Наистина да си агент е позор, но да си агент и член на БКП, това е вече двоен позор. Това е престъпление. И вие, гласувайки за престъпници, вие узаконявате престъпници. Аз затова не гласувам и призовавах нормалните хора да не гласуват. Защото те превръщате се в престъпници. Вие помагате, вие узаконявате. Аз не съм се превърнала в престъпник за това, че съм гласувала. Не, напротив, превърнала сте се колкото и да не искате. Те са всичките от ЦК на БКП. Ето, доказвам ви, че в Патриотичния фронт, как може да се наречеш Патриотичен фронт и НФСБ, Национален фронт за спасение на България, след като ти зароби България? 12 не са малко. Не само от НФСБ, и ВМРО са тук. Каракачанов съм ви обещал да ви донесат. Ето го тук на Енчев. Защо ги казвам тези неща? Клетвата на Велизар Енчев, който в момента влиза в болшевишката кочина. Както и всички останали. Това парламента имате предвид. Да. Те зрителите, които ме гледат, знаят моя език и го разгадават. Клетвен лист, подписан 85-та година. Се заклевам да бъда безпределно предан на своя народ, на социалистическата родина, на делото на Българската комунистическа партия и на дружбата с Великия Съветски съюз. Това му е клетват. Те се кълнат в чужда държава, враждебна. Затова те са престъпници. И аз като им кажа, че са престъпници, те се обижат. Не ви ли съдят? Кой да ги съди? Има закон. Не, те вас не ви ли съдят? Защо да ме съдят? Има закон за обявяване на комунистическия режим за престъпен. Защо да ме съдат? Те не могат да ме съдат. Добре. Виждате ли тези хора като участници в следващия кабинет? Ама дали е Велизар? Какъв кабинет? Ние говорим за декомунизация. Дори вече в СССР искат декомунизация. Не знам дали знаете това нещо. И там искат забрана, въпреки че и КПСС беше забранена. Тук никой не забрани БКП. След всичките им престъпления, заедно с присъдружната им БЗНС. БЗНС нямаха и собствена програма, бяха приели програмата на комунистите. 89-та година беше жив господин Илия Минев. Българин с главно Б. Петър Гогов имаше организация, участваше на изборите. Тези, благодарение на такива като Антон Тодоровци, най-различна друга, не се сърдете, казвам им нещата с точните имена, болшевишка измет, като Наско Свиленов, който е агент, а беше главен редактор на Демокрация. Като Иво Инджев, който също беше главен редактор на Демокрация. Добре, но това са хора, които не присъстват тук в момента. Вие поканихте Антон Тодоров, не дойде. Преди малко искам да ви попитам, казахте, че не сте гласувал. Да. Но какви претенции ще имате от тук нататък към тези, разбира се, че ще имам. Искате за Ленин ли да гласувам? Това е декларация собственоръчно написана от Ленин. Ленин е вечно жив, както знаете, нали? Нищо, че умря от сифилис. Подписания Ленин Александров Симеонов, роден еди къде си Перник, декларирам, че съвсем съзнателно и честно се съгласявам да сътруднича на органите на държавна сигурност в борбата им срещу враговете на партията и народа. Този Ленин, знаете ли от кой издигнат? От НДСВ.
Не от БКП, от НДСВ е издигнат то Ленин. НДСВ, Национално движение Симеон II. НДСВ. Да, на български НДСВ се казва, както и СССР се казва, защото няма буква С в български язик. И тези отиват и гласуват ето за такива. Той, за да бъде наименован Ленин, представете ли си какви изчадия на сатаната са родителите му? Има и Сталин. Сталин пък е в Ихтиман, той е написал книга, цяла книга е написал Сталин. И такива имена. И вие ми говорите за правителство. Изречение да ви помолим, защото времето ни изтече. Съжалявам, че изтече времето, все пак хората видяха Бог да ви пази от комунисти и вас да ви пази от комунисти, и ченгета, агенти и най-различна друга политическа. Комунисти ще ви управляват. Докато сте живи комунисти, няма българска антикомунистическа партия. Българска антикомунистическа партия. Това е изхода. Разберете го. Закон за декомунизация, за лустрация и за забрана на комунистическата измена. Кратка пауза, след което продължаваме.